Стара Загора постигна много придобивки. Много улици, много сгради, училищни сгради, детски градини, детски ясли, разбира се, и различни други обекти бяха ремонтирани. Имаше и ново строителство. Всичко това показва, че Стара Загора наистина е един от най-интензивно развиващи се градове в икономическо отношение. Но сградата, която ще бъде открита след малко, е най-новата придобивка. Можем да се радваме, че в навечерието на Рождество Христово, това, за което се говори толкова години във времето назад, разбира се, необходимостта от второ РПУ в Стара Загора, вече ще бъде факт, благодарение на усилията на различни екипи, погледнато назад във времето. Господин Алексиев отправи благодарност към хората, които бяха ангажирани с реализирането на тази идея. Хората, които бяха ангажирани с реализирането на този проект, а те наистина са много. Аз се радвам за това, че различни институции показаха воля, желание и готовност да работят заедно. Всъщност не би могло да бъде по друг начин. Ние имаме интерес от това да работим заедно. Този голям квартал Железник, в който живеят около 20 000 души, имаше необходимостта от по-голяма сигурност. Ето защо считам, че това, което прави Министерството на вътрешните работи, това е от изключително важно значение за нашия град. Още повече, че може би малко са градовете, в които, имам предвид големите градове, в които има само едно РПУ. Всъщност Стара Загора го заслужава и всичко това, което беше направено, сигурен съм, ще покаже резултати по-нататък във времето. Аз бих искал да благодаря на господин Алексиев за съвместната работа, за всичко това, което прави, за да осигурим обществения ред, за да бъдат спокойни гражданите на Стара Загора. Искам да благодаря специално на вице-премиера и министъра на вътрешните работи, господин Цветанов, за съдействието, което оказа за реализирането на този проект и съдействието, което оказва на областно управление на МВР. Защото още веднъж отбелязвам, ние работим заедно и всички възникнали проблеми решаваме заедно. Искам да благодаря, разбира се, и на всички хора, които бяха съпричастни за реализирането на този проект. Да благодаря и на строителите, които направиха всичко възможно тази сграда да придобие вида, който има днес. Разбира се, искам да благодаря и на всички служители в системата на МВР за това, което правят за нашия град. И не на последно място по важност, в навечерието на Рождество Христово да пожелая на всички вас живот и здраве, много успехи и повече спокойствие за всички. И за вас като служители на МВР, и за нас, старозагорци. Сигурен съм, че ще го постигнем заедно. На добър път на второ РПУ в Стара Загора. Благодаря.